Здравейте хора! Днес ще реагираме на първото ми видео, както виждате от екрана съм си в канала. Това видео го снимам за 14, в момента е 13. Днес ми е рожденият ден. Това е по случай, първата годишна на канала. За една година не можахме много да снимаме и да прогресираме, но не сме малко семейство. Заради мен по-скоро, защото нямам толкова време да се занимавам с YouTube. Без много да говорим, нека да преминем към реакцията. Ето го, това ми е първото видео. Здравейте хора! Това интро бях спонтанно го решил да направя в момента и в Analytics видях, че повече е задържал вниманието. Вашето внимание. Това ми е първото видео. Саунд ефектите. Да качвам видеа. В смисъл, ако се питате защо. Нещо ми лагва, чакайте. Тук имах прическата, молят, тая прическа само, от тук където се фейдва. Просто един ден се питах за бъдещето и мислех за какво да правя в бъдеще и сетих за YouTube. Че да, и днеска започвам. Да. Да, така си е. То и аз още така мисля, каквото и да правя в бъдещето. Или YouTube, и да не е YouTube, и да е нещо, пак ще снимам за това нещо. Или отделно ще снимам, Искам да снимам това, просто ми харесва. И даже харесват ми да правя, даже малко повече ми харесва да правя къси филмчета, както бях направил, когато си бях направил втория акаунт, когато направих нещо отвънка като късо филмче, как отивам да фървам букука, рядам ко. Да. Така, казвам се Кадир. И аз се казвам Кадир. И днес, 14 ноември, започнах своята YouTube кариера. И след една година още съм в началото на моята YouTube кариера. Още не съм стигнал никъде, но ще стигнем заедно, ще покорим върха. Да. Ultra cringe alert warning. Да. И да, какво може да очаквате от мен? За сега още не знам. Може различни чаленджи, Различни. реакции, гейминг, не знам. Реакции. Заради това. Гейминга по-скоро го бях направил за друг акаунт, обаче нещо с моето тайм менеджмент май няма да стане скоро да... Не знам, нищо не се знае. Аз се предизвиквам, след като ми изгледате видеото, ми се абонирате и ми дадете един лайк, да коментирате каква да е темата за следващото видео. И да, аз се предизвиках и чакайте, че малко имам 5% на телефона. Няма зарано, къде зараното, долу е зараното. И сега ще продължим с видеото. Остана малко. Събрах до къде бях стигнал. Но както... Заради това аз се предизвиквам, след като ми изгледате видеото, се абонирате и ми дадете един лайк, да
Чао. Ама да видим какво сме успели да направим за първата година. Успели сме да съберем 158 сабскрайбъра, 30 видеоклипа и сме събрали 16,483 хиляди гледания. Добре. Но може по-добре, нали? И ще е по-добре. Само да имам това време и пак тая муза да креатвам, да правя. Аз не, че нямам но просто наистина не вложа, нямам толкова време, скоро време. Това е, може да ви дам един спойлер за следващото видео. Скоро ми се да има такова. Зависи, ето спойлера, зависи от времето. И видеото ще е навън. И ще го снимаме с това нещо. Другото, много ли съм се променил? Или това съм аз сега, а това съм аз в първото ми видео. Добре. Както каза Кадир от преди една година, точно преди една година, абонирайте се, натиснете лайк бутона и коментирайте. Предизвиквам ви. Коментирайте какво да е следващото видео. Както в първото видео. Peace out. Отдавна не съм обработвал, тъй че ще трябва да го обработвам много.